добра среща, приятели! Това е първия брой на фолклорна трапеза за месец юни. В това пролетно-лятно издание на предаването решихме да ви разкажем за глухарчето. Всички го познаваме, защото то е почти навсякъде. Среща се по ливади, по тревисти места, в парковете и в градините ни. Освен това, кой не се е забавлявал като дете точно с глухарче? Но освен за детски игри, глухарчето може да служи за още много полезни неща. То е познато като лековита билка, още от древността наричано е балсам на слънчевите лъчи. И това съвсем не е случайно. Глухарчето помага при редица заболявания. Днес ще се опитаме да ви запознаем с всички полезни качества на глухарчето. И така, да бъдем полезни за вас и с това издание на предаването ни. Нека сега да започнем с музикално изпълнение, а след него очаквайте повече по днешната тема. Що ми е мило, мило и драго, в друга града, мамо, дукян да имам. Желева рай, моме, моме, калино, в друга града, мамо, дукян да имам. От този брой на фолклорна трапеза ще се убедите, приятели, че глухарчето е наистина много ценно за нашето здраве. Първата информация, която ще ви дам за него е, че то е многогодишно тревисто растение с млечен сок. Използваеми са всички части на глухарчето заедно с корените. Корените се събират през есента и лятото, а листата около цъфтежа през пролета и началото на лятото. След събиране се изсушават и съхраняват в прохладно и сухо помещение, далеч от директната слънчева светлина. Не и продумал на
Още в самото начало на днешната тема обявих, че глухарчето е много полезно за човешкия организъм. Но за какво точно? Ето ползите, които бихте имали, ако ползвате глухарчето като билка или като храна, включена в семейното меню. Основното действие на глухарчето е насочено към подобряване функциите на черния дроб. Освен това, надземната част на билката притежава много добро пикочогонно, жлъчногонно и противоглисно действие, възбужда апетита. Лечебният ефект се дължи на съдържащите се в глухарчето органични киселини, горчиви вещества и гликозити. Глухарчето засилва действието на подстомашната жлеза и повишава отделянето на инсулин, намалява количеството на лошия холестерол в кръвта. Какво още? Освен всичко изброено до тук, билката е много полезна и при леки форми на диабет. Използва се за кашлица, заболявания на дълака, подагъра, възпаление на червата, анемия, както и за регулиране на кръвното налягане и артеросклероза. Листата от глухарче облекчават предменструалния синдром, задържаните течности поради сърдечно-съдови заболявания, както и хроничен ревматизъм, артрит. Могат да се използват дори при акне, треска и метаболитен дисбаланс. Със сигурност сте чули, че много хубаво не е на хубаво. Това важи за всичко в живота. Ето защо няма как да не важи и за глухарчето. Какво точно се опитвам да ви кажа? Ами да не прекалявате с употребата на глухарче. Ако твърде дълго време консумирате, например, салата от пресни зелени листа на глухарче, напълно е възможно да настъпят нарушения в храносмилането.
Може би следващата информация, която ще ви дам за глухарчето, ще ви прозвучи като нещо твърде невероятно. Но факт е, че в някои страни глухарчето целенасочено се отглежда като кулинарно растение. Защо? Убедени в здравословните ползи, то се използва за храна от много-много хора. Ето как. Листата на глухарчето могат да се използват за приготвяне на вкусна пролетна салата. Диетолозите я препоръчват при пролетна умора и авитаминоза. Как се прави тази салата? Първа стъпка. Оставете листата да киснат 30 минути в хладка вода. Другия вариант е да ги сварите до промяна на цвета. Това се прави, за да се премахнат горчивите им вещества. След това нарежете листата и ги подправете с зехтин и лимон на вкус. Може да прибавите нарязан зелен лук, както и копър, магданоз и няколко маслини за разкош. Ето резултата! Аз съм опитвала глухарче, а също и тези, които са го опитвали, знаят, че вкуса му е леко възгорчив и пикантен. Този вкус е често сравняван с вкуса на градинската цикория. Продължаваме с кулинарните приложения на глухарчето. Ето още една рецепта. Нарязват се листа от глухарче заедно с зелен лук. Добавят се нарязани наситно кисела краставичка и варено яйце. Посолява се, разбърква се и се подправя с сметана. Може да се добави и растително масло. Друга известна салата с глухарче е тази с глухарче, мед и орехи. Тя се приготвя ето как. Към нарязаните наситно листа от глухарче се добавят счукани орехи и мед. Подправя се с сок от лимон и мъничко сол. Yeah.
точно преди това изпълнение си говорихме, че глухарчето или по-точно листата на глухарчето могат да се консумират във вид на салата. Но с това съвсем не се изчерпва кулинарното приложение на билката. Освен за салата, глухарчето се използва за направата на полезен чай, както и в някои видове сладка. Ето и още едно кулинарно предложение. Глухарчето може да бъде и чудесна подправка за супа. Има и още. Ситно нарязаните листа на глухарчето, овкусени с извара, са много подходящи за приготвяне на билкова извара, която може спокойно да си намажете на филийка хляб. И сега бъдете готови за истинска изненада. От глухарче може да си приготвите дори кафе. Изсушените корени от глухарче се изпичат във фурната, докато придобият кафяв цвят. Смилат се с кафемелачка. Смесват се с равни части смляна цикория или ячемик. При поднасяне се добавя една супена лъжица мляко или пък сметана. Темата на този брой на фолклорна трапеза е глухарчето. До тук отделихме време, за да ви запознаем с здравословните му ползи за нашия организъм и няколко минути отделихме за кулинарната употреба на билката. Сега нека видим какво място заема глухарчето в народната медицина.
Билкарите препоръчват глухарчето да се прилага външно. Билката помага при ревматични болки, екземи, цирей, лунички по лицето, както и може да се използва за промивка при възпаление на очите, за гъргара при гърлобол. Млечният сок, който изпуска глухарчето, се препоръчва за мазане на брадавици. При екземи се използва смляно цяло растение, смесено с мед и топла млечна суроватка. До тук ви споменах само за външното прилагане на глухарчето. Точно след песен време ще ви дам рецепти за едни от най-популярните отвари от глухарче. Приготви отвара от глухарче. Тук трябва да уточним, че това много зависи за какво ще се използва тази отвара. Ако е за лечение на чернодробни заболявания, сварете 2 супени лъжици листа от глухарче в 500 мл. Вода. Нека ври около 5 минути. След като предсъдите отварата, пийте по 100 мл. Преди хранене. При задържане на течности и бъбречни проблеми пък запарете 1 супена лъжица с листа от глухарче и 1 чайна чаша вряща вода. Похлупете за 10 минути. Пийте по 1 чаша сутрин и вечер. При занижен тонус смесете печени корени от глухарче с конфитюр по избор. Приемайте по 1 супена лъжица преди хранене в продължение на 10 дни. При слабо храносмилане залейте 2 супени лъжици ситно нарязани корени с
250 мл. Вода и оставете да престои около 8 часа. Прецедете извлека и го изпийте на малки глътки в рамките на един ден.
заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! 2-12 юли 2015 година. 7-ми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от Европейската фолклорна съкровищница. Класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Следващите минути от това издание на фолклорна трапеза ще отделим за народния обичай за мески. Той е част от старата българска сватба. Обичаят се среща още под имената засевки, месене на квас, подмясване на хляб, меденик. Прави се в началото на сватбата. Препоръчвам да видите как жените от Димитровградското село Странско правят обичай за мески. В село Странско сватбата започва още в четвъртък. Сутринта свекървата става рано, отива да се калеса най-близките гости, кумове и бобалъци. И най-вече зълвите. Зълвите са една важна част в участието на сватбата. Те месят замеските, те събират китките, те калесват гостите, те вият кънеските, нижат прякора, играят с кънеските пред гостите. Дортри са сита трепнали, дортри сита ленини, ленини лен купринини, да отсеят бяло брашно, да омесят дортри пити, големи замески за кумове и бобалъци. А сега, момичета, не дейте плеска струнките, здраво ги дръжте в ръцете, за да не се плескат след това и младите да се бият. А сега, докато месят замеската, хайдете ние да попеем, че да се чуи, че сватбата вече започва. Yeah.
място, дърде се изпотят гредите на хизбата, вода да капнат, хубави замески да станат. Турте тестото в другата хизбада в таса, след това ще го разимате, а ние да поиграем малко. Благодаря ви, приятели, че бяхте наши зрители в този хубав юнски ден. Бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще ви направим свидетели на първия празник на картофа. Празникът беше проведен в Лясковското село Добри дял. Екипът ни бе там, за да заснеме за вас уникални ястия, приготвени основно от картофи. Гледайте ни следващия път!